Здравейте, професоре. Добър ден. Къде сбъркахме? В цифрите и сметките или в мерките? Защото първата десетдневка на октомври брояхме по 500 случая на ден. Сега са около 5000. Какво значи сбъркахме? Да ви попитам аз. Тоест, вие очаквахте това да се случи. Казвал сте го най-веднъж, но беше в песимистичния сценарий. Еми, те оптимистични сценарии почти няма. Последното си интервю казах 68500 като оптимистичен сценарий и след 2 секунди казах, че той ще бъде надхвърлен. Какво сме днес като бройка? Какво сме днес като бройка? 68300. Тоест, оптимистичният сценарий замина. Което идва да потвърди... Защо е най-важният въпрос? Помня, бяхте казал, че отварянето през юни е грешка. Ами така е. Тогава имахме 6 случая. Сега, грешка трябва малко повече тук да поговорим какво значи грешка. Когато започна цялата работа, какво казах? Съвсем, когато се появих първия път, пазвайте мерките, които тогава бяха наложени и след 2-3 седмици ще ви кажа хубава новина. Тоест, хубавата новина беше, че си идва пика по Гергьов ден и си заминава. И какво казах още? Спазвайте мерките 3 месеца и ще излезем от медицинската част на кризата. Трите месеца изтичаха на 19 юни. На 1 юни ние имахме 6 случая на ден. 6 случая на ден. 600 пъти по-малко, отколкото са в момента. И тогава имаше, така да кажем, 2 сценария. Появи се един човек и каза, дръжте шарана, защото изтървем ли го, ще трябва да го ловим пак. Появи се един друг човек и каза, вирусчето си отива, сваляйте мерките, ако остане до края на лятото, ще си скъсам дипломата. Хората повярваха на втория. Резултата го виждаме. Когато махнете мерките, идва последствието. И то е такова, каквото е. И сега, при положение, че случаите са по близо 5000 на ден, медиците ни са на предела на силите си. Медицински сестри вече на хората им омръзна да повтаряме, около 30 000 ни трябват. За да е стабилна системата, какво следва? Следва тежка зима. Тежка зима, хората си представят недостатъчно подаръци от дядо Коледа и мръсен, а не пресен, свеж бял сняг. Говорете по-конкретно. Еми, в момента ситуацията е доста неприятна, но имам различни видове приятели, ни те казват, бе, не им казвай по телевизията, аз казах ли ви, че никак не е добре. Много ще те мразят по социалните мрежи. Но тази ситуация беше предсказана, че ще дойде. В докладите ми към щаба има още няколко числа. Едното може да ви го кажа. Другото все още няма да ви го кажа, защото не сте готови да го чуете. О, моля ви, не говорете по този начин. Прекалено апокалиптично е. Не, апокалиптично, то отива да става реалистично това число, дето няма да го кажа, но хората си го знаят и те се готвят за това. Какво не трябва да правим и какво трябва да правим, за да не се случи? Сега, какво може да се случи още? В момента сме в режим на развита турбулентност, което означава, че всички области на страната са червени. Те са червени, което означава, че разпространението дифузно, е дифузно. Ясно. 4000 случая на ден означава, че районните здравни инспекции вече имат грамадни трудности да проследяват контактните и трябва да им се помага, защото те са сумарно около 2000 човека в цялата страна. Те просто не могат да се справят. И колко са болните според вас? Простете, всяка ваша дума ме провокира към нов въпрос. Ако са около 60 000 болните и карантинирани, при положение, че РЗИ-тата не могат да стигнат до всички, колко са реално заразените? Реално заразените в момента трябва да вземете броя на активните случаи да го умножите по 8. Ако активните случаи са около 40 000, реално заразените са 320 000.
момента, от които 280 хиляди са безсимптомни. Затова аз винаги казвам, че е много важно човек, като ходи по улицата, да внимава. Да бъде на разстояние от другите. А когато е на спирка или на някакво такова място, където се събират много хора, дори да е неоткрито, да си слага маската. Защото не знаете кой седи до вас. Хората се питат, ами ако затворим страната, както направиха във Великобритания, както направиха в Гърция, а както са на път да направят във Франция. Това за сега в България не го виждам как ще стане и ще ви кажа защо. Господин министър-председател, който много плюят разни хора по социалните мрежи, всъщност той е най-големия противник на тая работа. На пълното затваряне. Така е, той го казва. Сега, аз го разбирам, въпреки че от моята камбанария нещата седят по-малко по друг начин, но трябва да се поставя на неговата камбинария. И винаги съм се писал, аз ако бях на неговото място, какво щях да направя? Какво? Дали щях да затворя страната? Какво бихте направили на място на Борисов? Човек трябва да мисли и за други неща, не само за медицинската част на кризата. Въпросът е сега. Имаме два гранични пътя. Един е пълно затваряне, другия е нищо не правим. А среден път? Средният път е налагаме мерки, но гледаме така да ги налагаме, защото икономиката да не умре. Сега, къде е проблема на средния път? Ние ги налагаме, въпросът е спазват ли се? Не. Ако мерките се спазват, ние нямаше да сме на 4000 случая на ден. Значи, щяхме да сме някъде на 5-600. Аз винаги изчислявам един оптимистичен вариант в докладите, които пращам за щаба и винаги пиша, абе, това е утопия, ама го смятаме и така от спортен интерес. Кое не спазваме? Трите златни да? Има голяма част от българския народ, който ги спазва. Така. Обаче там по това време, което ви говорих, юни месец, когато бяхме на 6 случая, се формира една група. Знаете там какво пише на знамената. Вирус няма, лъжат, не искат да ни затворят. Много им е ценно на световната конспирация, че ние трябва да седиме българите в къщи и така да ни държат в подчинение тия там от световната конспирация. И така, тези хора са около 2 милиона човека, те не спазват мерките и не ги спазваха. И това е един грамаден резервуар за случаи. То се вижда. Броя на новите случаи расте. Проблема е, че тези хора, покрай това, че ще заразяват себе си като следствие от тяхното поведение, дифузно ще заразяват и другите. Заразяват и други, които спазват мерките. И това е голям проблем. Какво да направим при положение, че два дни преди нашия разговор излезе последното социологическо проучване, в което се казва, че 72% от българските граждани изобщо не искат затягане на мерките. А мнозина са онези, които изобщо не вярват, че вируса е COVID-19 е нещо повече от един по-тежък грип, например. Има хора, които дори да се разболеят от вируса, никога няма да признаят, че той съществува. За съжаление, в България броя на тия хора никак не е малък. Тук вече имаме проблем. Само в България ли ви се струва така? Защото виждате, че имаше размирици срещу мерките в редица европейски столици. Не е само в България. Но аз да ви дам пък един друг пример. Тайван. Тайван смачкаха вируса, както Витанов искаше да бъде направено в България. Ето сега те нямат проблем. Мисля, че 300 дена ли вече нямат вътрешен случай. Тоест, каквото се заразява, идва отвън и те го спират по летищата. Какво направих? Да и тогава да наложиха строги мерки. Тогава, моля, с времеви период. По времето, а март, април, с нас. Когато и ние бяхме в карантин. Само, че те ги държаха малко повече време, за да може да се изчисти там вируса в популацията и останаха по 1-2 случая на ден, който те напълно могат да контролират. И сега вече около 300 дена нямат вътрешен случай. Тоест практически те са се разправили с този вирус. Китай какво се случва? Китай нищо не се случва. Има 20 случая на ден и 2-3 починали. Това се случва в Китай. Само, че в Китай структурата на държавата е една друга. Мерките за контрол са едни други. Но няма какво да питате. Дисциплината е съвсем друга. Няма какво да питате мен. Питайте дрешката ми. Тя е прекарала повече време от мен в Шанхай. Видях я още като дойдохте. Ясно е, че няма да може да постъпим като родината на дрешката ви. Дайте рецепта.
Освен дистанция, дезинфекция, носене на маски. Ограничаване на събиранията на много хора на едно място, на закрито и на открито. Общо взето, това като че ли е максимума, което европейското население би могло да изтърпи. Ма това се случва в последно случва време. Случва се, но се спазва. Като разписани мерки го има, но да. Се спазва. Аз ви казвам, ако изведнъж всички българи започнат да спазват, ще паднем на 500 случая на ден. Тоест сценарий се смята всеки ден. Тоест какво? Да приемам, че в рамките на седмица българите не излизаме от дома си, ако не се налага. Или ако излизаме, не ходим с шумни компании някъде, като общинския съветник, който празнува до сред нощ в Пловдив рождения си ден. Спазваме дистанция. И какво още в рамките на седмица? Две седмици, не една, две. Две седмици с храната хората седят в апартамента и вируса се... Той трябва да се разпространява. Като не мога да се разпространява, мре. И то мре яко. След което... Ох, онова мре яко, което използвахте, ми напомня за едно друго, що аз се мре. Аз не случайно го казвам. Сега се хващам за това и казвам, ето сега имаме 60 случая починали на ден. Прав ли беше човек това, като го каза? Прав беше. И защо го плюха? Значи, приемаме, че изведнъж целокупният български народ спира всякакви контакти. Още след една седмица бройката ще се стабилизира, т.е. няма да расте повече. Т.е. 4000 в края на седмицата ще си останат пак 4000. Разбира се, защото сега тенденцията е към увеличаване. Mm-hmm. Т.е. ако почнем да спазваме мерките, първо ще има стабилизация, след което ще започнем да намаляват. Ще станат 2000, после 1000. И ако търпеливо спазваме мерките... Две седмици. Ако не обявяваме победа предварително, преди да се е случила, след две седмици спазване на мерките ще паднем под 1000 и ще тръгнем към 500. Обаче след тези две седмици всички пак ще се юрнат, както направиха през юни. Аз ви казах какво става в родината на дрешката ми. Когато се появят нови случаи, отново се налагат строгите мерки, и отговорните си заминават веднага. Какво значи строги мерки в европейски вариант? Попитах ви, не ми отговорихте, приемате ли онова, което се случва в Великобритания, в Гърция, за правилно? Това са строги мерки. Сега, несъмнено ще дадат резултат след две седмици, но това са строги мерки. Вие как си представите да излезе министър-председателя и да каже, ама отутре сега никой няма да излиза от къщи без да пусне СМС и да поиска разрешение? Вие казвате, това няма да стане у нас, това няма да стане у нас. Какво ще стане в края на ноември? 94 хиляди. В края на ноември? За това трябва да се готви здравната система. Те знаят числата, знаете какво трябва да се предприеме и ще предприеме. Моята препоръка към българския народ е такава, каквато пише на знамената ви. А на моите знамена пише: не се предсаквай, не се минавай, предсакай вируса. Което ще рече: не се предсаквай да се разболяваш. По-добре е да си здрав. Сторонниците на теорията за колективния имунитет казват 70% ще го прекарат. Mm-hmm. Ама 30% няма. И аз казвам на хората, добре, вие бъдете в тия 30%. По-добре изобщо да не се срещате с този вирус. Това беше не се предсаквай. Сега не се минавай. Не се минавай да се разболяваш сега. Защото, както виждате, болниците са препълнени. Ако искате да се разболявате, отложете го за да пролет, когато болниците няма да са препълнени. Първо, второ, ще има ваксина, който ще може да се ваксинира вероятно. И ще има вероятно и по-добри лекарства. Така че не се минавайте да се разболявате сега. Нека вируса се предсака, нека той да се мине, нека той да мре яко. Защо не трябва ние да мрем яко? Това е което мога да кажа на българския народ. И съм искрен, нали, честен. Каквото казвам за себе си и за себе си казвам. Не се минавай, не се предсаквай, нека вируса се предсаква. Това е. Пазете се. Няма кой да ви паси. Пазете се вие. Първо помислете вие за себе си. Сега хората трябва да са сигурни, че хората от щаба и нагоре ще направят каквото могат. Те са лекарите, с които работят, са храбри хора. Те не се смущават лесно. И генерал Мутафчийски, и доцент Кунчев,
и професор Балтов, и господин здравния министър, и другите лекари, тези особено на първо линия, на които дълбоко благодаря, защото ако нямахме експоненциално разпространение на тая зараза дълго време, сега имаме и виждате какво е, но ако нямахме дълго време, то беше благодарение на техните усилия. И те трябва да знаят, че края на краищата, след като не постигнахме бърза победа, ние ще спечелиме позиционната война. Благодаря ви за това интервю. Да, моля. Thank you.